Имам въпрос. Какво става, когато човек изгуби своята координация? Според вас, какво става? Ей, сега ще видите какво става! Майко, 5 минути трябва да тръгвам за едната и пал си майката. Чай си две още. Бой, тук ще се направя. Да опуси и замазва такова. Ма аз трябва да се изпръста. Днеска направо човек. Не знам за нищо не става. Лекичко е тук. Тук съм аз. Какво се направиха? Шпахта разпяна! Че... Какво става, И разбира се, без координация инцидентите са неизбежни. Знаеш ли? One, Iran to attend these talks in Geneva. Well, the Syrian National Coalition, which is the main opposition group representing the Syrian rebels, have just tweeted in their official account that they will pull out of the Geneva 2 peace negotiations unless the invitation to Iran is acted by them. Къде е тази Франи? Кой си ходи? Че не по-приятел, тръгвам. Тръгвам. Къде е този банан? На масата. Ясно, да. Айде, тръгвам. Какъв е този прах с чанта, бе? Каква е тази чанта, бе? Майко! И всъщност, знаете ли какво осъзнах 5 минути след това? Че всъщност днеска почивам и не съм на работа. Топля, мол супо!